Така. Един въпрос, който ви задавахме вече в продължение на конкурса. Помага ли волейбола за красотата и обратното? Да ни кажете сега вече от позицията на победителки. Според мен спорт помага на красотата до някъде. Поддържа ти фигурата и те учи на дисциплина. Се качеството. Да. Ами аз в интервюто казах, че и красотата помага на волейбола и волейбола помага на красотата, така че двете вървят ръка за ръка. По-конкретно волейбола и красотата, в смисъл това е може би един от най-красивите спортове. Споделяте ли това мнение? Ами да, волейбола е игра доста интелигентна и там се иска не само физически качества, а въобще интелект като цяло, как мислиш, как разсъждаваш по време на игра, в игра и така. Сподели в интервюто, че волейболът може би е твоята голяма мечта и всичко в твоя живот. Така ли е наистина и какво даваш, за да постигнеш целите? Ами гледам да давам всичко от себе си и да, ще се радвам да се развия. Пожелание? Пожелавам на всички мои приятели, които гласуваха и ме подкрепиха, и на моите съграждани да са щастливи и здрави за празниците и за новата година. Какво е коленото пожелание на нас? Ами весели празници на всички, които четат БГ Волей и на всички, които ще четат предстоящото ново списание. Да са живи и здрави, много успехи в бъдещата година. Очакваме, разбира се, интервюта и по страниците на новото списание Спринт с двете волейболистки, но какво да очакваме от един директен сблъсък, който неминуемо ще дойде между вас двете на терена? Как ще се гледате като съпернички? Значи едно е извън играта и на матча, така че да. Всеки ще се бори за победата, да. Ами ние сме във волейбола не само създатели, ние сме като актьори. Ние допринасяме малко или много за емоцията на зрителя и ние се радваме, ако по някакъв начин може да повлияем на зрителя емоционално и да го карам да почувства нещо, което ние чувстваме в играта. Така че за нас това не е само конкуренция отстрани, а да забавляваме всички. Ще завърша това специално интервю тъй като предстоят коледните празници, едни от най-хубавите християнски празници, където се отдава почет на семейството, традициите. Какво означават за вас традициите всъщност? За мен са нещо много лично. Както един път или много пъти вече съм казвала, аз много спазвам традициите ни в Ямболския край, народните традиции. Така че всеки себеуважаващ се българин, според мен, трябва да спазва традициите, за да може да се чувства жив по някакъв начин. Те видяхме с носия на тази церемония. Ами не сте ме поканили с носия. Ами не, просто тия неща са по-специални такива. Всеки с мястото си. Какво означават традициите за Елица? За мен също са един много специален семейен празник, който цялото семейство се събираме и е наистина нещо много важно за мен. Това беше по-интересното от две от участничките в тази годишния конкурс за Мис БГ Волейбол. Нася Димитрова и Елица Баракова. Ние ви пожелаваме наистина най-хубаво посрещане на коледните празници. До нови срещи!